Инвеститорите нямат нужда от теб. Ако мислиш, че имотите на зелено поскъпнаха само заради материалите и труда, грешиш. Скочиха, защото инвеститорите нямат нужда от теб. Да, строителството поскъпна, но това не обяснява защо виждаш такива цени преди още да е стартирал строеж. Истинската промяна идва в мисленето на инвеститорите, защото те не продават вече на днешни цени, продават на прогнозни бъдещи такива. Последните 10 години пазара на недвижими имоти беше изключително силен. Проектите се продаваха лесно, банките финансираха все повече и повече, което натрупа един огромен капитал в инвеститорите. Преди им се налагаше да продават на ранен етап, за да могат да се финансират строежа. В момента се финансират строежа със собствени пари и могат да продават на цени, на които им е изгодно. Това е пазар, който инвеститорът не е притиснат. Ако продаде сега, добре, ако не, ще продаде след година или повече на цени, ако не същите, то дори по-високо. Когато този, който продава, не е притиснат от срокове или обстоятелства, може да си позволи да продава на цени, каквито той си пожела. Свържи се с нас и ще получиш напълно безплатно анализ на проекти и райони в София, в които и ти можеш да инвестираш. За нас е важно да се научиш как да играеш играта на зелено.